Искаме да чуем от вас днес вашите имена и на колко години сте. Аз съм 78 години и се казвам Болка Колева Ангелова. Откъде сте? От Бургас. Добре, разкажете ни какви заболявания имахте вие преди да получите изцелението? Миома и херния. Имахте миома и херния. И всичко изчезна от мен. Добре, тази миома и тази херния, колко време бяха във вас? Близо година аз лежах в болницата и там разбрах, че имам херния. Пък съм оперирана от херния и втори път се явява. И затова додах и направях. Добре, а миомата? И миомата също. Тя изчезна. Минах през видеозона и ми казаха, че нямам нищо. А колко време беше миомата в организма ви? От колко време имахте миома? Може би 2 години. 2 години имахте миома? Да. И когато минахте през скенера? Да, ми казаха, че няма нищо. Че няма миома? Да. Алелуя, отдайте си на слава на Исус. Това е милост от Исус Христос. И тази сутрин нямаше никакви болки. Всичко беше изчезнало вече. А по принцип от миомата и от хернията ви имахте ли болки? Измъчваше ли ви това? Да, имах. Постоянно, всеки ден ли? Това ставаше към сутринта. Така, през деня нямаше, само уповавах на Бог, че може да ми изцели и Той го направи. Алелуя! Отдайте си слава на Исус. Благодаря Ви. Какво искате да кажете на хората, които също имат миома и също имат херния и други заболявания? Да уповават на Бог, да се молят и да вярват, че Бог е верен и слуша нашите молитви, отговаря на всяка молитва. Какво е вашето обещание към Исус Христос? Да го слуша и да вярвам в Него и никога да не се отказвам. Вие получихте своето изцеление въз основа на милостта и на благодатта на Бога. Вие имате свидетелство. Бъдете благословени.